Ако този месец имате 100 нови клиента и цяла година всеки месец имате по 100 нови клиенти, то в края на годината вие ще имате 1200 клиента. Ако задържите 60-70% от тях и следващата година и продължите да генерирате по 100 нови клиента на месец, то втората година ще имате 2000 клиента. На третата година ще имате 5000 клиента, но ако клиентите ви са недоволни, на третата година не само няма да имате стари клиенти, ами няма и да генерирате нови, защото вече всички ще знаят, че сте шарлатани. И тогава бизнесът ви ще се разпадне. Крайната цел на един бизнес не е да трупа нови и нови клиенти. Истински успешните бизнеси са тези, които успяват да върнат клиента, който вече имат отново и отново.